Как да си нарисуваме мандала върху яйце? За целта ни трябват акрилни боички в бурканчета. В този случай аз съм избрала боички в топлата гама, от жълто през оранжево до червено. А това са инструментите, с които ще работя. Те имат различни големини на крайници с обли връхчета. Ще ми трябват и мокри кърпички, с които ще ги почиствам от боята. И така избирам си върху това червено яйце да рисувам. Ще започна с този жълт цвят, може да се нарече лайм. Първата централна точка избирам да направя с малко по-голям накрайник. И сега топвам в боята внимателно и полагам като печат отгоре една голяма точка. Ето така. После си забърсвам веднага инструмента с мокра кърпичка, за да не засъхва боята отгоре, за да мога да го използвам отново чист. Сега взимам си инструмент с най-тънкия накрайник, за да мога да поставя първите много ситни точици около тази голямата. Старая се да ги слагам близко до голямата точка и на еднакво разстояние една от друга, като правят пълна обиколка на цялата голяма точка. Така, след като съм готова, избирам с една идея малко по-голям инструмент от предишния. И следващия цвят, който ще положа, е жълто, което е по-скоро класическо. В този случай май червеното яйце неутрализира двата нюанса жълто, но ще пробвам така, може би като изсъхне боята, ще се усети някаква разлика. И започвам да полагам втори ред точици, като тези ще бъдат с една идея по-големи от предишните и ги слагам точно в диагоналчето между две от предишния пръстен и се получава шахматно подреждане. Продължавам на същия принцип с следващия поред цвят. Хубаво е боята да се разбива преди използване, защото понякога се сгъстява. Така, ред е на оранжевия цвят. Гъстотата на боза може би е най-подходящата консистенция. Продължавам пак с една идея, по-голям инструмент от предишния. И повтарям същото във всеки диагонал. Затварям си капачката да не изсъхва боята и продължавам нататък. Старая се точките да бъдат еднакво големи на всеки ред. Мандалата е взаимствана от природата и виждате какъв ефект се получава. Такъв ефект може да наблюдаваме в шишарката, в слънчогледовата пита и в много цветя. Мандала има в микро и в макро света. Тя символизира най-общо казано животът.
Изобразяването на мандала не е само в източните култури. Може да я наблюдаваме в витражи на храмове, шевици, картини, капани за сънища, индустриални решения, дори и брандове. Връщам се пак към първия цвят и започвам да полагам значително по-големи точки от последните, като всеки път пропускам по едно място и се надявам местата да стигнат точно, защото зависи дали са четни или нечетни. Айде да видим дали ще имам късмет. Имах късмет. И сега тези точки ще ми послужат за основа за листа. Сега ще видите как ще ги изградя. Взимам си отново най-малкия инструмент и полагам точица от външния край на голямата точка. С едно топване преминавам покрай голямата точка, докато стигна до долния и край. И виждате как се смалява с всяко едно докосване. Топвам отново в боята и правя същото от другата страна, като започвам от първоначалната точка. Ще повторя най-външната точка, защото искам да изглежда най-голяма от поредицата. И продължавам по същия начин и останалите. Отнемам боя от накрайника, за да може втората точка от поредицата да бъде по-малка от първоначалната. Ще продължа изграждането на листенцата с втори ред, малко по-големи точки. Ще добавя и трети ред с оранжев цвят. Хоп, тук точката ми стана малко по-голяма и сега ще я забърша с мокра кърпичка, като тя ще ми послужи като гумичка. Внимателно отнемам боята и продължавам нататък. Усещам, че е време да разнообразя цялостната картинка и ще сложа нов цвят на ново място, което е ново начало за други листенца или нова формичка. Хубаво е, че мога да импровизирам. И така яйцето ми изглежда вече завършено. Мога да го довърша и додолу, но първо трябва да го изчакам да изсъхне. А може и така да остане и да започна някое следващо яйце в други цветове. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно и да си направите вашите красиви яйчица.
Ако имате въпроси, ще се радвам да ги зададете в коментар. Ще отговоря на всички. И не забравяйте да се абонирате за моя канал, за да гледате още такива видеа като това. Целувки и до нови срещи!